мили младоженци. Ръцете, които държите, са ръцете на най-добрия ви приятел. Млад и силен, пълен с любов към вас, който на този ден ви обещава, че ще се обичате един друг. Днес, утре и завинаги. Това са ръце, които ще работят заедно и ще изграждат едно общо бъдеще. Това са ръце, които безброй пъти ще трият сълзите на радост в очите ви. Това са ръце, които ще ви дават сила точно тогава, когато най-много имате нужда от нея.